Ah, esse é a Prime, nigga. Трябва бошко днес да печелим още една игра. Вече съм плат, между другото. Ама ако паднем, ако паднем и тази игра, брат, ще ма дропне. Тъй, че... Иване, не... Така, кажи, Бошко. Не я тикнеш, бе. От сайта на Персоном Battleground Mobile. Коля, намали са... Намали... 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 Ало, Иване? Да. Кога да напиша просто? То ми излиза приложение в Google Play, аз. Ами... Трябва да е в Google. Да бе, знам. Ти го пишеш от телефона ли? Не, от компютъра го пишеш. Еми, щом го пишеш от компютъра, аз като го написах ми излезе, ми излезе програма за, за игра. App Store, Google Play и... Брат, брат, ай, после ще го обясна. О, на починки е. Починки или училище, избирайте едно от двете. Абе, починки или училище? Училище не. Никак. Добре, починки. Ели и... Ели... А... Пуши, я пип. Трябва да бим. Трябва да ни победа. Брат, то такър, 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 такър. Добре, то само ли, що не го направят по-бързо да фърче? Не е интересно. Бошко, скачам. Трябва да скочиш. Трябва да скочиш. Какво? Ели и... А? Коли, що го чувам и 10 пъти, като си включа микрофон? Защото играят колонки, сигурно. Ви всички ти от компютър, да и ба. Много ясно е, брат. О, ето, ето, инстал пише, инстал. Чай, че 10 спадам. Аз един човек не съм видял. Развалиха се моите слушалки за това. Подобно, я съм тъй. Ало, Бошко ми ги оправи моите. Бошко е човек. Бошко е човек за всичко. Охо. Даже им Божик удължител. Аз имам удължител, бред. Аз можех да ти дам. Аз вече съм, бе. Добре. Сега че съм с пушка и ще изпотроша нещо. Бред, ле, чувам. Трябва да си бърз. Чувам хората как бягат до мене, разбираш? Отново чувам хората как бягат до мене. Бе, дай този пистолет повече. Този пистолет има повече патрони. Някой падна до мен. Абе, брат. Добре, имаме каска вече. Чай си ходам на спаска аз. Аре, много имам пива, брат. Абе, брат, чувам хората до мене, разбираш ли, мама е страх да му скоча, разбираш? Колко е зле положението. Влизам в някакви... Нямам, с помпи съм. Колю, брат, има пушка, брат. Ние няма. Аз ще ги бия с минито. Ох, аз намерях пушка. Айде, играта им приключи. Не с усмица, бе. Тей, бама, е. Те, сега да фърлим малко ненужни пушки. Така, това не трябва, това не. Това не и това не. Колю, ще те изкерита с игра, аз така. Ох, е сега лар се намерях. Майко, тук е... Има еска, е сега го вземи. На последния етаж, на последния етаж на онази голи високата сграда. Би, как са катерите по той нещо, това, бра? По кое как са катерим, бе? Аз по той нещо, Бошко!
Не та сграда. Ей та сграда, ела. От до нея. Ей там. Там. А-а-а. На покрива. Има СКС. Го ли научи как се пинква? От компютър ти казах, че е по-сложен. Абе не е толкова сложно, цъкаш си мишката, брат, просто и цъкаш. Добре, хубаво. Ела го напари и ще признае. Ей, сега е тегля, спокойно. Даже вече стартна. Кой е фърля гранати? Не бя аз. Чуй само Стефко не бе. Да, ама Стефко не играе с нас. Ага, ти знаеш. А, тъй Колю да е Стефко. Стефко да е Колю. Братле, нямам един кил. Аз съм един и не се гордия с това. Аз нямам и един. Тай, аз поне вече съм доволен. Имам лута. Айде, ходим на училище. Стрелба! Добро утро. Нокнах го, бе. Спокойно, аз го нокнах. Аз го... Идвам на 30 метра си. Вече няма. Имаш ли? Той е Колю. Той е Колю. Добре дошъл. Тука има кар. Ей, сам. Има скар отвънка между другото. В етия струпо има скар. Къде бе? Ми в някой трупо и ти не помна в кой. Сега, искаш ли по 4 скоп? Ей тука в тъз къща дет съм. Сега фърлям някакви работи. Някой ако, иска, ако си хареса нещо. Мой да го вземе без проблем. Най-ви един хубаво. Искам живим ти бе, брат. Скар, нещо. Имаше скар отвън, ама той Колю мога го изяло. Ей, то бомби има. Къде отвън? Стрелят на. Оп, дял. Брат, кил ви няма. Чакай, не пипай, не пипай сапресора. Аз го взех ти докато го... Докато нямаше рефлекси. Още! Тей, един убих. Бошко, хелни са. Защо фърли СКС-а? Мале, Коля, вземи СКС. Какво имаш, бе? Нямам патрони. Тука има и кар, между другото. Ако нямаш снайпер, има кар. Имам, ама. И трябва такова. Трябва ми патрони за FPS, MX762. Мя ще дам, бе. Братле, всяка игра ти давам патрони. Всяка една игра. Скопове, знаеш колко фърлях? От 2 до 6. От 2 до 6? Да. Да, даже от хул... От холограф до 6, еми Колю ги е обрал. Ай, ходим някъде, да се махаме тук. Тук е зоната, стой. Ай, на училище да убим още някой. Е, пак да умрем, оня път отбягаме от чисто на училище и вижте това. Поне Колю, Колю има пълно рефлекси от тебе. Ай, е, виж Колю и на вид, братле. Качвай се. Нямам никакъв пул, имам първи левел хавка и първи левел без, какво правим? А, тя си имам трети. Чай да вземем джипа. Не, ай, джипа не ни трябва. То училището нагоре, бе. Ай да заобиколим малко. Дай газ на тачита. Е, сега би им ретли, аз ти казвам. Туф, туф.
Пак ще я паркирам вътре, да знаеш. Е, на кантар, едната страна, на другата страна. Какво правиш, бе? Опа. Опа. Ай, виж, тот съм добър. Какво добър? Е, е. Чакай, още има. Даже и Red Bull, че ти дадах. Не искам да се оплакваш. Така мая улучвано е, брат. Добро ден. Казах май, не знам дали... Дали е. Аз имам 3 лева каска. Ако намеря втори, ще ти кажа. Добре. Чувам на покрива аз. Търси ми трети. Ай, че си, че и трети да му търси. Брат, хора няма тука, дайте да се махаме. Докато все още може да убим някой. Аз скачам и чувам в колата, вие кощи ти идвайте. От дед скочах аз, няма ти вземи демич. Ево, там не знам дали мога да мине колата. Там трудно. А, ще мине. Оп, оп, оп. Ари, бе! Шивага за едвамата. Чай да се лутвам, бе, брат. Аз не съм се лутвам. Чувам да търса, хора. Нямам никакъв колпак. Викат спете тръгай. Аз чувам да търса. О, хора! Ей, защо стрелям с този умрял калашник, бе? Е, се ларимам, бретле. И 5 човека не мога убити, е. И двамата кът кучета. Та нищо не остана за мене. Тъс игра не е за... Тъс игра е не се сърди, човече. Това не е... Това не се сърди, човече. Един ще вземи кила, друг ще вземи сапресора, друг ще вземи... Холографа, друг ще вземи снайпера. Тей, айде да се махам и да отивам и на... На гадка. Братле, какви сколповите трябват? Няма. 4 и 8. А, 8 имам. Хубаво, ако искаш, стой тук, лутвай се, ние сколи отиваме. Ще идваш ли? Да правя сам, Иване. Еми, спри са! Ей, тук може да има хора, където ни всеки път проверяваме. Аре, 34 човека и не можем намерим един ли е? Охо, стрелят са! Учуваме! Чакай, тя колата ще се отпре. Да, да, полека да ми се отпре. Тъй, дед, видите човек, казвайте. Те маняци, отде се стреляят, да? Добре, отде стреляш, е просто. Тутка тъпа. Че и мене стреля. Ей, не стреля някой друг, мене стреля. Ей, какво е, брат? Абе, умря. Какво ти казвам, брат? Гледай, гледай. Виж. Погледни колко. Ай, дигай, ма, че съм за тебе. Иване, дигай, умря. Иване! Ако ми кажеш, дето бият... Ага, видях. Колен, иди. Колен, иди. Чувам да дигна коле, пазима. Пролека, я гледа какво става. Какво става? Кажи ми какво става! Дей, бай, джопе. Ей, тука има 3 лева раница.
не с гърбата, е, май. Карим. У нас имаме селар. Аз търса нещо като калашник, ама в подобрен вид. То с Росчок винаги има хора, брат. Да, бе, пак толкова стъпо място. Е, Бошко, искаш ли по 6 колп? Защото имам по 8. Хубаво, Бошко, стой. Ей, тук фърлям неща, ела си, ако ти хареса нещо, ела си вземи. Добре, айде да сама. Коло. Е, тук по 8 фърли коло. Има осмица. Еми, хубаво, айде да сама хайме тога. Колко кило имате? Аз имам 6. Ей, сай, колата ни... Ня, са обърна, нали? Граната някой има? Не, аз ще я изправя с другата кола. Дръпни са сам. Какво става, някакъв Google се отвори? А, е готово. Да, чиката е готова. Ой, тъй. О, флерган! Напред. Пак си да убирам. А? Пак да убирам. Е, как? Ехей, той е много далеч, бе. Тамон, докато падне. Няма горил, трябва ни кола. Трябва ни кола. Майкъл. Да, наистина ни трябва кола. Който има граната, мой да я фърли. Добре, явно всички имаме гранати. Аз предлагам тук да посетим малко. Аз чувам да се бия. Е, пратка до нас има, бе! Лудия! Някой стреля. Аз чувам за пратката. Трябва ми вест. Това е много глупав човек. Стига се разделя от нас. Ова тук е човек. Има 19 човека, няма заемникви точки. Нали ти става първи, нали искаш точки? Брат, не мълчи как се играе тази игра, колко пъти съм ти лукал. Къде отчуваш? На пратката! Да, на пратката. И сега ако те нокнат, нали знаеш, че аз няма да... Но той коли отзарям? Има хора коли, да знаеш. Тук е лутвано, има и килубийства. Сигурно кампът на пратката, ама изобщо не ме интересува. Трябваме трети левел нещо. Ела при нас, бе! Ей, сега. Там стои. Това ми е перфектно място. То за слабаци място. Има МК-14, трети левел каска. Другото ви го давам. Коля, ако искаш ги взема. Има и джипка тук, между другото. Другото. Бой на починки. Никъде сме, брат. Ми ние сме на починки, е. По 4 скоп някой иска ли да му взема, че тук има? Еска, бързо ли стреля? Не. Еми, ако спамиш, да. Чака да... Не, като имам 24-ката, ама... Аре, ого, тук те са убити скоро, Коля. Опа. Не ми вземай пушката. Атай, мерси. Скопа ли ми взе, бе? Ей, върни ми нещата, е! Върни ми, имах един експендият мак. Знаеш как ми за експендият мака?
Ба, се удия! Ну, ай, не ми го връща. Нещастник. Вземай го. Те ни чекаеш, че преди малко ги убивахме и тези тук. Где е фърлето и пратката? Е, пратката до нас, ей! Уриче. Каширайте се, я вардите. Това да знам всичко, ще и тройка, дай аз да взема. Да, позна всичко ми и тройка. Хубаво ще видя каква е пушката, брат. От на мене само ми трябва един Expanded Mag, ама... Защото Колю ми го взе. Беше казал, че я му го дам, той си го открадна напара. Кола, кола, кола. На покрива на етъска. Кола има. Добре. Вече го няма. Айде чуй да го отваш. Чай да видя каква е пушката, ако и АВМ ще я взема. Горза, гроза, ако искате. Още една кола. Ей, че сме отвън. Къде ти? Къде? Не знам, чух я. Добре, къщата бързо. Коля, не дей, не дей, не дей, не дей. Добре, сега му казах, идвам с тебе. Къде отчува, че? Да събим? Виж ли нашия клас как съм ги научил да играят, братле? Бой? Колко мой? Бре, тъс кола къде е, бе? Със сигурност... Ти ли ма стрелна? А, Коля... Коля, дръпни се оттам. Дръпни се да го видя с ТСЛР-а. Слез то долу, бе! На покрива! Иди не мога да видя само щик. Има едно дърво, дед ми пречи. Ари бе, умри бе, брат. Трима минимум на покрива. Ми то хубаво, ма аз един не виждам. Братле, пук на човек няма на тази църква. Трима бяха там. А, има, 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 има наистина. Ех, пропуснал. Зад купола са. Зад, така има. Брат, как му е да скачат и оръжие толкова много? Коля, ръшва ми ли ги, брат? Не, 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 не. Няма да ме биеш само мене. Час съм от компютъра, ако не знаеш. Бошко, идвай! Коля, ръшвай ги! Хелвам се, идвам. Да, като гледам, ръшнай ги. Давай, без това нямам батерия. Хубаво. Давай. Ване, чакай, майко. Те са на покрива кучетата неща. А, паднах! Ей, тук го нокнах един, ама къде отиди, не знам. Добре, къде са покриха тези мишки, брат? Крият се, само. Няма никой. Граната ни фърляха. Граната ни фърляха. Къде са? Легнали са някъде от вънката, знаеш. Тука са до нас. Къде бе, маня? Ей, тука трябва да са някъде. От тъс барака ли е? Брат, някъде точно до нас трябва да са. Крият са в момента като мишки. Няма никой тук. Тука са, тука са. Ей,
другаде единия. Влязаха в починки. Как бе, аз ги чувам отгоре на църквата. А, тото и Колю, бе. Не мога да се кача, аз искам да се кача по точно определен начин, ама не мога. Добре, бе, то си балица и ще умреш. Вътре в купе, бе. Добре, влизам. Скачам му отгоре. Няма никой вътре, Коля. Мани, ела ти в починки са. Тук има при нас един, бе, брат. Тук има един. Къщата. Ей, горе. Ще го чакам да слезе. Ето го. Слез, слез, чакай. Той е отвънка, отвънка. Братле, сам се, той ще кажа. Дигам Коля. Важно, ти че го видях къде. Их, тос нещастник. Коля, дигни ма. Дигни ма, под стълбите сам. Аз имам метките. Те се дигат също. Иване, лази при мен, брат, двама са. И при нас са двама. Добре, иди сега го уби този дец го нокна, защото се съживяват, пък ни трябва да бягаме с Коля. Не забре. Абе, добре, бе, те скат седа там от по-далеч, не може да ги уби, ме. Вари, вари, Коля. Вари към тос. Е, бре, и другия. Той с гранати ги мири нашия. Мали! Убил го, бе. Идвам, идвам. Убий ги двамата. Браво, аз си намерях АВМ. Фърлям си FSLR-а някой, ако го иска. Майко, чай, че съм под голямо напрежение, брат. Мали, зоната. У, читъс му губи. Давай, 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 Коля, давай, читъс му губи. Иди си ми, Бошко, са. Меня му остай, като влезеш в зоната. Ей, тук му остай. Иди си ми, Бошко. Да не ти пука, че настреля. Ба си напечената игра. Той Колю, Колю, да? Той Колю ще умре, бе. Аз не мърдам от той място, само да ви кажа. А, че тя играта наша? Майко, не иска ги уби, бра. Не съм гледал. Леща. Коля, какво правим? Търси ги, бе. А, не, не, аз ще стоя тука, брат. Няма да губим играта пак, пускат по най-тъпия начин. О, да. Съгласен съм. Защото не сме я губили един-два пъти. Добре, те са и там на хълма, убеден съм. Или на Тос, или на Оня. Или на то. А, видях го. На 230. Оцелян. Ех, пропуснал. Легна. Кнокнал. Другия къде? За дървото. За дървото са е другия. Убил го. Коля, гази го е. Не, аз го не го убих. Ей! Тапака! Ей, от тигана му оцелях! Къде е, бе, брат? На 230. Стреля по Колю. Нок на Колю. Не, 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 не! Да уби... Не, ще умрат от зоната, май. Коля, где ти беше да ходиш? Да, той от зоната го би. Той ще не ще трябва да дойде. Опет. Пукнах му гумата. Ей, взей джипката, бе. Ще нагази ли, кой ще направи?
И как един патрон не го уцелях, бе? А, нямам патрон. И пак се скри кучето. Скри се, скри се, тос. Явно. Не може да се скри в къщата обаче. В къщата не може зад стената. Хел вас. Да, да, да. Гледаш, гледай, гледай го, гледай го. Нищо не може да направи. Ето. Главата му се вижда там. Ни трябва да бягаме обаче. Брат, не мога го оцела, бе. Оцелям. Аз съм в зоната. Оня са хелва. Ей, защо не вземам гранати, като ми трябва да. Гледай от страната на вратата, аз съм от тук. Пак го оцелях. Оцелям. О! А, нокната. Да са пробвам ли сами ли? Не, не вземате. Хубаво. Ако искаш да върни да ме дигнеш, ама не съм зона. Аз губих.